Какво има? Защо ме гледаш така? Когато работиш, ставаш друг човек. Обичам всичките ти превъплъщения. Стига! Имаме работа. Госпожа Сабиха очаква окончателния проект. Какво говорех? Ако тази библиотека... Голями наци, нали? Все да е на твоето. Господин Онур, ако не сте доволен от мен, може да прехвърлим проекта на друг архитект. Добре, че не си станала учителка. Нямаше да оставиш децата да дишат. Да. Какво казваше? Онур. За какво говорих? Объркаме, видя ли? Чакай малко, ще се сетя. За библиотеката. Ако е в основната сграда, тогава... Да.